много е хубаво. И сега... Аз да викам долу, аз го виждам. Да, ясно. Къде дига ръка? Да. Това беше първо. Къде е на това на фугите? Тя си взема робичка, мисичка, дребничка, да. Браво! Най-готините! Кое е това? Ето, не тя. 10, честито ви! Чакай да снимаме децата! Ти си голем бе, може да минеш на втория... Дай ще ме заболят ръцете! Има ли още? Няма.